А сега, скъпи приятели, е време за развръзката в сагата с малката Фатима, която беше отнета от родната си майка. Добре, че се намеси Ева. Тя като захапе не пуска, докато не реши проблема. Така е. Вижте. Отнеха ми детето. Някаква си адвокатка на бащата Даниела Никифорова донесе документ от съда, че съм с отнетите права върху това дете. Тя се е навъртяла на около това семейство заради пари. Вашето дете е единствения наследник на всичките пари. Да. А коя е всъщност Даниела Никифорова? През 2011 година ГДБОП нахлува в дома й и разбива печатница за фалшиви лични карти и пари. Зората на поп-фолка, тя е била истинска фолк-дива. Поздрави от господари на ефира. Когато майката е трябвало да има някаква връзка с детето, вие сте го взели от кризисния център? Аз не съм го взела детето от кризисния център така. Аз съм го взела как... Дали са ми го... Защо? Ама добре, питайте ги тях, защо са ми го дали. Настаняването при близки и роднини е много по-добър вариант, отколкото настаняването... Вие не сте роднина. Да, но аз съм близка на детето. А защо тогава търсите пари за това? От кой да търси пари? Съдите за издръжка, искате да изтеглите пари от сметката на бащата, кога ще върнете детето? Зависи какво ще кажа социалните. Какво ще се случи с това дете? Ще се отиде при майка си. Какво се случи веднага след излъчването на репортажа с директора на социално подпомагане Оборище Иван Иванов? След излъчването на последния репортаж в четвъртък, в петък ми извикаха при социалните и лично Иван Иванов ми върна детето. Вече сме в Германия. Тоест, когато социалните са се свързали с вас и са ви повикали, те направо са ви очаквали с детето. Да, те викаха, ще се прибирам с детето и той няма дума, защото все пак това си е моето дете. Така че тръгвам си с детето и това беше. Как ще коментирате този светкавичен развой на нещата? Това е едно нещо, за което се бори години наред. Изведнъж вие сте там за две седмици и всичко се оправи. Благодарение на вас, че това нещата стана така, както стана толкова бързо. Това е още едно доказателство, че в България нещата не става без телевизия. Човек изпада в беда, обърне се към медиите, ама какво е фалшивите? Истинските медии. Ние искаме само да ни обещаеш, че от тук нататък ще се грижиш за Фатима и няма да се отделяш от нея. Ще го обещавам това, ако цял милиони пъти, па си е моето дете. Никога не си заставях детето. Имаше прехи там, заради което не си успяхме да сме заедно. След толкова години на очакване и в един миг... Много съм щастлива, аз още. Лягам си, събуждам се в нощта, гледам някак си тя. И се чуди дали това е реалността. Толкова години аз го очаквах и изведнъж все едно, че човек сънува. Вие вече сте в Германия, Фатима е у вас. Как се чувства тя и какво ви предстои от тук нататък? Тя се почва новия живот с ходенето тук на училище. Да се интегрира, да види какво има и тук, социалните тук. Те трябва пак да се знае, че детето е тук. Да се видим с тя и да видим на къде тръгва вече. В каква среда ще живее Фатима? В семейна среда. Истинската вече не е фалшива. И мама, братя. А как Даниела Никифорова прие тези факти? Оф, изобщо не знам. Тя лично доведе детето до там, но аз не мисля, че тя имаше представа, че детето ще се тръгне от там от мене. Прополагам, че беше изненада за нея. И ти па да продължиш да ги развиш там, защото има много такива хора, като Даниела в държавата. Точно от хора като вас имат нужда. Разбираш ли? Не е съдебната система изобщо. След години на страдания, Фатима вече е при своята биологична майка. Пожелаваме им никога повече да не се разделят. За сега това е от мен, Ева Веселинова, за Господари на ефира. Браво, браво за бързите темпове, с които Фатима беше върната при майка си. Браво! Благодарим на съда, който върна правата на майката и на директора, че си спази обещанието. Благодарим. Продължавайте и вие, скъпи приятели, да ни сигнализирате за всякакви измами и нередности. Ние с радост ще помогнем.